Аз съм Методи и днес ще играем на Clash of Clans. 3 старнали са ни. Това не ме кефи хич. Сега нека да съберат года и елексира. Стой 17. Да ще е такова, ма ще бе. Добре, тос няма 200 хиляди, но поне то ще го атакувам. Аре, искам да си кинга на тук. Да продължаваме ние с атаките, няма да гледаме само кинга все пак. Тези барбери не съм сигурен, че ще го считат, че ще считат мината. Да, ето. Опа, кинга! Как ще да забравя. Аби, тая мина със сигурност ще изчупите. А така... Те сарчерите ще считат мината, няма къде да ги гледам. Опа, Giant, още един Giant. И тук пускаме цялата си армия вече. Не знам защо съм убеден почти на 1000%, че той се добие на 2 звезди. Ама няма да успея, обаче имам такова чувство. Като вижте как става хала ми къде. Малко заради изовете. Този изърта и там на колко малко е. Хайде! Така хилно се да умираме на изове, но яко да умира изърта. И последният хил пускам заради тъпият изърт Калът. Не, наистина, много ме дразните си изърт Калът. Все пак ще влезнат. Той вече не действа. Виж го. Не, няма да успея. Няма, не ми се вярва. Айде, отидете на Таунхала. Защо имам чувството, че не снимам, аз в момента снимам. Yes! Ари! Не. Няма да успея. Гади. Бях толкова близко за близкост. Кое да я правя? Искам да ви покажа един реплей първо. Так лок. Някъде с 400... той май беше. Не, там имаше кинг, не. Задължително имаше кинг, сещам се аз. Беше някакъв... Так лок. Най-вероятно той, няма кой друг да е иначе. И не е той. Имаше 400 000 му бях взел. Искам да ви покажа защо му го бях взел. Каква глупост е направил. Изглежда го няма. Той беше си сложил всички... Нали, всичките му Gold Storage бяха напълно напълнени догоре просто и му бяха наредени и трите тука. Той е краля и трите и аз просто си пуснах кинга. Там дори хора нямаше и оръжие, тъй че евала. Така. Няма да бъде компус. Компус.
Гадост. Няма да ми се падне хубав за сега, не ми се падне. Много ме е пръсната, има Xbox. И този да го... Не, има пък Windows. О мага! Той ще го атакува. Пускам тук барберените и арчерите ще пусна. Те арчерите почти нищо не правят. Ако арчерите нямаха рейндж, т.е. да можеха да стрелят, щяха да снайтъпат единица. Хем, че взимат по-малко деймидж от барберените, хем, че имат по-малко хелт от барберените. Ще ги пръснах, не знам. Не знам, само че съм труден. Не се ръшкай. Мото. That's my motto. In class accounts. Fucking shitty. Теле, видяхте ли Кинга на вчера? Една секунда даже след като му дойдоха. Нещо ще го бием утре. О, ес! Ниче хора няма какво пръзда. Стане се да кажа вече. Не е проблем, да се казва. Просто съм. Нужни човеци. Пускам последния хил. Просто така, ще знам, че го бия. То ставаше да не го бия. Ако имаше валкири, балони или нещо, или пък уизарди 7 левел, нали всичките на макс, някои от тези неща на макс, естествено, че нямаше да успее да го бия на 3. 60 000 помощ. Хора, между другото, само да се направим ето. Вижте това. След 2 дена ще толкова яко, че когато, нали знаеш как е тук има звезди, когато ви запълните според лигата ви, т.е. според на коя сте, ви дава елексир. И голд и дарк елексир. На мен ми дава по 160 000. От ето това. Къде влизам? От ето това, тук където пише 4 по стар бонус, нали, под балоните. 4 по стар бонус. Дето има гоблини и барберени, ако някой даже не знае. Там ще имате четворен бонус. Т.е. примерно 160 000 елексир ще става на 6 по 4 равно на 16, 6 и 1. Значи аз ще имам по 560 000 елексир, 560 000 голд и по... Чакайте. Ще имам по 2400... Не. Да, по 2400 дарк. Само от един път. Представете си това колко ще е яко. Та хора, ще се върна, когато влезна в Clash Royale. И ето ме пак хора, влизам в батъл. Само да си изправя. О, yes! От едната страна Спарки, от другата Инферно Дракон. Оп. Изподготвям запа за някои от двете неща. Ако се нуждае. Ето се рип. Хора, то съмря. Еми, good game, well played. Направо ми е good game. Тролля.
сигурно го издразни. Но ще го бия на 3. Почти съм сигурен. Жоп. Няма да стане, няма да я удариш. Изобщо не си го мислиш даже. Дай да видим. Ми победихме, хора. Няма какво да говорим просто. Ко ще ме пускаш? Втори левел Инферно Дракон няма спирка, ако искаш. Няма никаква спирка. Ти си мислиш, че ще го спреш просто от това. Тъй тук имам някакви тъпащи. Аз не използвам епик в дека си. Искате ли? Айде в този епизод ще си направя нов дек, хора. На място на ето скапания дек. Така, в него задължително, слагам Фограйдър. Слагам... Не знам, хора, трудно ще ми е, защото този дек е доста силен. Барберия ще сложа. Бомбър ще сложа. Миньони ще сложа. Гоблин барел ще остане. Слагам лава. Инферно дракон и балон. Къде е балона? Ето го балона. Не, гоблин барела трябва да сложа там фаербол. То по-скъп дек не остава. Ами дай, друг ще пробваме да направя. Да, това ми беше стария дек, който се опитах да направя същия. Той също е доста силен. Абе, знаеш ли, ще направя един по-ефтин дек. Не, този дек със сигурност ще го запазвам. Така, на този дек сега. Слагаме Арчер. Слагаме Найт. Бомбара остава, трите миньона остават. Слагаме Валкирия. Валкирия. Слагаме Мускар. Слагаме Тос. Слагаме Айсголем и Фаербол. Там ще сложа... Къде остана, бе? Тук трябва да е някъде. Ето го. Бомбара. Фак! Мини пека. Тук, айде. Да видим този дек как ще е. Ще се върна, хора, ако победя. Хора не успя да победя. По-скоро бяхме равни. Така че дека не е силен. Поне според мене. Тогава ще направим мънички подобрения върху този дек. Този мега миньон там въобще не ми върши работа. Така че слагам арчери и слагам стрели. Защото вижте сега стрелите колко по-бързи са. Преди бяха много бавни, но вижте сега стрелите. Просто вижте колко по-бързи са стрелите си. И хора, смятам това да е всичко от този клип. Абонирайте се, харесайте, 2 пръца на дупе и хайде, чао!